Искаш почивка, която наистина те откъсва от ежедневието? В Денгри Еко Резорт природата е навсякъде около теб. От свежите утринни гледки. Няма, тая помпа развалена! Набързо ще отида до колата. Ма къде съм оставил тази помпа, бе? Къде съм я оставил? Има му стара, голям глупак съм, бе! Ей, къде? Ей, къде? Няма. Гумата е спукана. Слушай, ей, папуч, имаш ли лепинка за гума? Я виж, те ще свърши ли работа? Идеално. Ей, сега ще ми е пред майката. Баща ти тръгна! Обиколката, заради която направиха нов околовръстен път в мене, родник, започна! Джиро де мене, родник! Гранде параноя! Виж, настига ги, настига ги! Аз мога ли или не мога да се занимавам с вас? Мамо, тати къде учиш? Ей, малък! Дай ги те камъни. Те си мой.